Да. Че някакви супер глупави неща се чуват в живота. И понеже така гледам в скапане YouTube, че много популярни стават тези глупавите неща с тия трапезми так въпроси или някакви такива глупости, де човеката на 15-16 години си качват някакви клипчета с някакви абсурдните глупости с аз съм на 15 години, днеска излязах на шопинг терапия с приятелката ми и си купих лак за ногти, човек, и един памук. Памука ще си го ползвам. Купих си го сега предварително, че след 10 години, като дой менса, ще използвам някаква сопа и ще направя някакъв селски тампон, за да може да ми за по-ефтино, откъде аз знам. Този дето знам, че изглеждам пълен олигофрен и ако по някакъв начин съм ви заинтересувал с тази простия, която излъчва моя тъп фейс, нали? Я знам, напишете някакви неща и ще ги коментираме. Винаги съм бил отворен към всички и въобще не ми покажа. Тъй че ако искате да коментираме някакви прости, ще ги оправим.